Добър ден! Днес сме с Диан Колев и Теодора Крумова. Ромски легенди. Хора, които са дали своя голям принос в съхраняването, популяризирането, разпространяването на ромската култура. Хора, които и до ден днешен работят за благото на ромите. Господин Колев, няма да ви представям като председател на Центъра Малепе, защото вие тук сте като човек, който е творец, човек дал много за ромите като цяло, за това да се каже какъв е приноса на ромската култура в съкровищницата на голямото световно наследство. Може ли да ни разкажете нещо повече за себе си, за вашето семейство, откъде сте, къде сте учили, имахте ли подкрепата на семейството, на фамилията, на хората от махалата? Труден ли беше пътя на вашето личностно, творческо, професионално израстване и развитие? От град Попово съм. Това, което помня от своето детство е, че имах едно щастливо детство. Ваканциите изкарвах на село. Едно щастливо детство, викаляйки по горите, поляните, синьото небе, махалата с гергьовдените, с всичките празници. И наистина мога да кажа, че имах едно много щастливо детство. Завършил съм средно си образование в Попово, след което висше образование в Великотърновския университет. А как свързахте съдбата си с Теодора Крумова? С тези се запознах по време на окупацията на Великотърновския университет. Както казах, бях един от организаторите на окупационната стачка. Преди това на протести ние правихме близо една седмица протести, включително погребвахме висшето образование с катафалка, с ковчег и така нататък, без да има социални мрежи и Фейсбук. Бяхме успели да съберем 2000 студенти. Теодора Крумова, може ли да ни разкажете нещо повече за вашия път, за вашето семейство, откъде сте тръгнали? Нищо, че това е доста тривиално, но все пак е важно хората да знаят какъв е вашия път, било творчески, било житейски. Имахте ли подкрепа от вашата фамилия, от родителите ви, от хората в махалата? И как това го почувствахте после в живота? Аз съм от Шумен. Като цяло винаги са ме подкрепили за образованието, особено защото те всъщност бяха първото поколение, което имаха висше образование, което си беше наистина, при положение, че моите баби и дядовци също са хора без образование. Хора, които голяма част от живота им е минал на път и Вие сте автори на повече от 30 книги, публикации, доклади за култура, образование, политики за ромската интеграция. Може ли да ни разкажете, лесно ли се списват книги, помагала, доклади? Как е при вас творческия процес? Защото ви заедно работите от много дълги години. Има ли спорове между вас? И трудно ли беше да се реализира ромски фолклор на етносите? Фолклор на етносите в България, ромски фолклор. И това едновременно ли възникна с писането на вашите книги, доклади, публикации? Как е въобще творческия при вас? Как става? Откъде се тръгва? И ние много добре се допълваме, защото Диан пише по-аналитично, системно, аз пиша по-емоционално, хаотично, така че се допълваме и се организираме взаимно. Не беше лесно, защото тогава, когато започнахме 2002-2003 година, тогава не беше прието в училище да се говори за ромска култура. И си беше като борба с вятърни мелници, но въпреки това започнахме първо в 2 училища, където се опитахме да направим такива часове. Получи се. Днес имаме близо 300 училища в мрежата, които вече осъзнато работят. Да допълня и аз нещо.
Значи по отношение на книгите, на изследванията, за мен, когато пишеме, е много важно личното преживяване на голяма част от нещата. Така, например, като пишехме книгата за календарни празници на ромите в Централна Северна България, обиколихме села с различни групи. Бяхме част и от Гергьовден, и от Великден, Рамазан Байрам, Курбан Байрам, основните празници. И след това, когато ги пишех, помня, че буквално се стоплех, душата ми се стоплеше от спомена за всички тези неща. Наистина е много важно да си част от нещата, които записваш. Може би не всички учени ще се съгласят с нас. Да, сигурно губим на моменти обективността, но пък по този начин хващаш неща, които са вътре от общността, които външен човек трудно може да забележи. И това е проблема на много етнолози, които минават през дадено място за ден, но описват това, което виждат, което не винаги показва всичко, което е под повърхността. И някак си така си разделихме нещата, докато за мен много при сърце са нещата, които са свързани с женската част от културата, с това, което жените практикуват, което на моменти е почти сакрално и не винаги останалата част от общността разбира, защото си има обичаи, ритуали, които са си запазени за женската част. Нещата свързани с ранните бракове и по този начин се допълвахме това, което събираме и записваме. Вече 18 години, 19 по-скоро, правите фестивал Отворено сърце. Чия идеята? Как започна всичко? Как се развива фестивала през годините? Имате ли трудности? Намирате ли средства за организирането на този фестивал с толкова много хора, деца, учители от цяла България? Вече предполагам, че е международен, доколкото знам. И така направихме първия фестивал, беше в рамките на един следобед с училище от Търновска област. Се получи страхотно. Видяхме ефекта за децата, видяхме какво означава. Тогава нямаше извънкласни дейности, нямаше програми заедно в изкуствата и спорта и всичко останало, което имат в момента. Тогава една такава изява беше наистина нещо невероятно за тях. Видяхме ефекта и решихме, че ще опитаме и следващата година. Следващата година разширихме фестивала и го направихме цял ден, като включихме училища и от други области и така постепенно разширявахме, докато стигнахме до 2-3-дневен фестивал с близо 2000 участници и от страната, и международни участници. Когато се обърнете назад, когато сте започнали работата за ромската кауза, виждате ли промяна сега, вследствие на вашия труд, на вашата работа, на вашите усилия? Според вас, за добро ли е това, което се случва и как виждате промяната? Има ли въобще промяна в ситуацията, в положението на общността? Това, което е голямо предизвикателство, то си остава през годините и трябва да работим по него. Това е запазването на идентичността. Вашето послание към ромската общност? Промяната към по-добро е възможна и зависи в голяма степен от нас. Важното е да си упорит и да не се отказваш. Хай не ромале, хай не чавале.